прозвуча като идваш в влак. Стига ме, пич, ще ме приспиши мене така. Ей, зарази ме. Ай, стига ме, човек. Не мога. Не сме почнали, мога да се прозявам. Докато се опитвам да се разсъня. Ти заспиваш, ти не се разсънваш. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Garry's Mod Криеница. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Тази вечер има вероятност да съм на живо, но не на 100%. Така че ако до 18.00 не съм пуснал лайв, значи няма да има и остава за утре със сигурност. Така че просто си включете известията и ако телефонът ви дръгне, добре сте дошли на лайфа. Линк към стрим канала ще откриете долу в описанието, а сега ви оставам с видеото и чакайте малко! Имате време до 17.00 да се запишете за раздаването на PlayStation 5, защото тогава ще бъде изтеглен и победителят. А то се случва в Instagram профилът ми и по-точно в ето този пост. Така че отивайте и се записвайте бързо, ако не сте се. А сега вече ви оставям с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Ти се криеш, мизерник. С една ръка съм, защото с другата държа сладкото. Сега... Оу, този мап сме го играли. Ами верно ли? Тук чувам някой да ходи. Много информация е това за мене. Оп! Първото убийство въй направо го пръснах, човек. Пръскай ги направо. Пръскай ги всичките ги, спръскай ги направо на... На пепел ги напред. Я да видя всъщност, сега и без това мога проверя. Оп! Този умря. Вече имам 2 кила. Ей, разбира се. Аз съм на маста, погледни. Цък, цък. Ама не спри да такова, защото ще ме банат, ако не те застрелям. Живей за сега, ще те оставя. Като последна кръв. Къде са всички, бре? Е, там гонят един. Мале, колко са нека дърни, изтърваха го. Те направя паралелепипед в устата ти. Къде отиде тоя? Човек, изгубихме чашката. Нема проблеми, всички да сме добре, важното е. Оп, айде, трети кил! Ей, изнасилвам ги тая игра! Буквално само аз съм убил хора! Еми, добре, айде, ще дойда профилактично да те застрелям, може би... Кото и? Тебе те няма! Ти какво очакваш и развия там ли? Покемон такъв! Ще ти кажа едно важно нещо. И то е, че съм още в тази стая. В стаята съм и няма да изляза до края. Това си мисли бързо. Мяу, мяу, мяу. Мяу, мяу, йо. Айде! Е, не, спечелиха. Е, няма, той вече май не мога да умре. Да. Той беше в мазията. Не, защо този хубав мап се сменя? Аз тък му ви пръснах и... Дай офиса. Мале, какъв е той лак? А, оправи се. А, плашни ги те, я съм вични. Така, първи кил. Този как тролеше, този как тролеше. Просто чакам да видя някой да момент на бомбата. А, но пак и... ли си, здрасти. А, идвам след тебе. Че от другата страна. А, хори под нас, под нас. Стой бе, стой бе, стой бе. Някъде при тебе влезе. Аз стрелям един. Не! Уцелих го. Ама аз хвърлих бомба, как ти го уби? Еми, с бомбата го застрелях, като излизаш. О, брат! Остана само един. Даре, уно. Можем да го намерим. На здраве, кончо. Това дистанционно. Мерси. Много лошо стана с тази кихавица. Много лошо. Аз вече разбрах как и къде ще се скрия. Стига да мога да скоча до там. Може би е намерил сива мишка. Гадна саксия! Умри! Стив! Стив саксията, добре. Така. Това да взимаме мишки направо, няма смисъл друго. Да, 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 аз това ще направя. И гледай сега какъв ми е плана. Само да взема мишката, разбира се. Не! Мръдни се, бе!
Кой ме бъгна? Станах монитор. Да, и аз. А, то не може си мишка, брат. Може. Как ще не може? Мръдни. Три. Две. Аз влязах в компютъра с кофата за букук. Чакай, аз съм книга в кофата за букук, но искам да стана кенчен, искам да съм чакай, книга. Чакай, ти ли си червената книга? Да. Аз съм тука, аз съм в второто кошче. Тази в компютъра. Да, виждам, вау, изобщо не е със брат. Не ми... Се надяваме, че има... на другите не ми изглежда баш по този начин. Ми аз се махам от тука, не искам да кемпя така. Чакай, тук има чаши! Абе брат, не искам да играем тая игра, бе, аре дайте нещо за трансформация адекватно. Оня беше някаква хипердребна работа, сигурно е бил дистанционно в офиса, отивам да потърся какво беше това, няма да стане така. Чакай, чакай, че I'm running for my life! Намерих какво е бил, бил дистанционно. Да, знам, че има дистанционно по принцип. Да, сега знам къде е дистанционното и ще го взема следващия рунд. Къде е? Няма ти кажа. Чакай. Не мога да... Офиса на шефа е дистанционното. Айде от мен да ми не ще ти кажа. Моля да застана с книгата за... Да го хвърли на земята дистанционното. В офиса на шефа, този широкия, къде беше? Излез от най-големия офис, където са работниците. Та и? И първо... Къде си, не си там. Чакай! В туалетната съм, пич. Има много хора обаче. Туалетната. Този срещу туалетната. Да, така и предполагах. Спръц. Готов, влязох в него. Туалет... А, чакай, ти си, мале. Ти е сяв! Телефон? Бутнаха го на земята. Ето го зад стола. Така. Добре, старах дистанционно. И знаеш какво? Да си бягаш по пътиш по оня сивия път, без проблем, когато си реши. Искам да застана на шефският стол. Ето така. Шефът си е забрал дистанционното на стола. Мхм. Сега ще седне върху него и ще смени канала. И ще се ядоса. Защото са давали нещо много добро. Ооо, пачки! Гей, пачки. Къде пачки? Ей, там. Аз знаеш какво исках да направя? Да се кача върху екзит знака. Не можеш да се качиш там, ти добре ли си? Абе, но мисля, че има начин. Да ходиш на някъде. Чакай, чакай. Тук знаеш, има нещо по-малко. Какво е това? Не, това не мога да вземеш. Какво, за кое говориш? Чакай. Има човек отвън. Дистанционното е най-малкото на тази карта, е по-добро от мишка дори. Да, знам! Но мене ме опасява, че има много хора отвън. Те не могат да те видят докато ходиш тука. Ти си почти след с околната страна. Цак. Направиш ли два завоя и те губят? А! Ето, виж къде този се качи! Ей, там исках аз да се кача. Не можеш докато си малко нещо. По-ниско скачаш от хората. Но този пич дали не му подсказват малко? Не, не му подсказват. Сега го гледам какво прави. Оп. Ще влезе през вратата един, внимай. Да, виждам. Да, знаеш какво, скачам в асансьора, Ето тук ако обикаляш, просто няма да те хванат никога, защото не се виждаш. Така, като ти си дистанционно, ти се струва... Нали знаеш, че ще умреш. Няма, нали има такова долу? Вода? Не, излъгах. Ебавам се, бе, Васко, че ти излъгах. Е, влезам в бялата врата. Чакай. Не можеш да се качиш по стовите. Що да не мога? Има невидима стена. Ааа. Еми, айде. Абе, пич, то... Излизам през другият! Виж го, той дори не те вижда. Ако не беше скачал, нямаше да те види. Не скачаш дистанционно. Целта е да не скачаш. Сега ще ти пусне бомба. А можеш да влезеш под крака на масата. Няма. Влезе в мивката, в мивката. Ари, в кошчето. Учи вътре, бе. Чакай, аз се затрупах. Затрупах се с бокуци. Е, сега се затрупах. Еми, джиджи, 10 секунди. Let's go! Дай малко шанс да те оцелят. Ай, пичове, имат 3 секунди да ме убиете. Здравей. Гошко кръкозавара. А, Гошко уби някакъв. Пичо, буквално стрелял на произвол. Но не и мен. Чашка имам.
Пича е бил цяла чаша АФК и не е... Цяла град чаша АФК и не е прав нищо. Еми, те така правят повечето. Искам да знам колко съм голям и да ти дам... Каза той, 1,60. Повече. Айде, Стив! Стив, мами! Не мога да изляза от вратата! То беге. What? Стив, измамник! А, брат, искам да убия Стив, не ме интересува. Слушай това, което аз чувам. Да, но... А, умря! Бах ти мизерника, брат! Ето, влезе, влезе! Ето тук влезе. Чашка синя. Умираш. What? Давам ти го. Ама аз го целя! Не мога да скоча! Заклещих се! GG! Аре де! Брат, къде? What? Ще стане на дистанционно внимание. Брат, ама бъгва! Кой е правил толкова прост? Кажи ми дали е излязал. Не е вътре. Не е вътре. Значи е в кенефа. Чакам го отвън. Даже и помпа взил. Кой е това? Някакъв рандом. А, не, това хаква! Брат, е, не, не, не! Умри, бе! А, да, хакер е. Убили го? Не! Чакай го, чакай го. Скочи ли? Да, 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 скочи. Ти скочи, аз ще го причакам. Че мога да се остане долу до... Ай, ето го! Е, бе, брат, не го! Аз го стрелям право в него, той наистина... Скочи, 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 скочи! Чакам бомбата, чакам бомбата. Че момент на бомба. Той няма да дойде, ако не скочиш. Скочи, че имам бомба. Мога да му я фърля. Не мога да вляза! What? Трябва да счупя това. Давай, скачи. Изрод малък! Чакам го. Убих го! Браво, браво. What? Имам бомба за следващия тъмън. Този знаеш къде? Не. Този е горе върху вентилацията. Там където преди един се беше качил и го убих. Проблема е, че и не го виждам. Няма то отгоре, не може да... Не. Къде? Дистанционно под мен е птича. Обикаля да буквално... А... Ама не отваряй вратите, бе, пич! Ето го при мене. Аз стрелям тебе. Къде отиде? Не го оцелвам, защото помпата дърпа настрани и стрелите. А... Суесайдът не е, оцелих монитор докато стрелях по него. Ще отмасивам! Затвори ми вратата! Той влезе обратно, аз го чувам непрекъснато, има музика. Ето тук е. Ето до тебе, пред тебе, пред тебе. Чакайте. Върна се за тебе. Умря! Браво. Не, не, аз искам да пробвам друго нещо. Това, което направи този единя. Само че, как ще стане това нещо? Бате, аре бе! What? Този как го направи? Моля? Нямам никаква представа. Знаеш какво, аз след така ще седа. Защо не ми дава обаче да замръзна? С кой бутон се замръзва? Не знам, сигурно с Air Pro и тук. Не става? Не го виждам вече, така че мисля, че мога да... Аз мисля да стоя цяла игра в АК и да видя дали ще ме открият. А всички влязаха в моята стая. О, не. Ау! Мяу, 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 мяу! Въй, въй, въй. А, самоуби се! Аз ще си взема пак това обаче. Здравей, монстре. Не мога!
Аз го взех. Чай да затворя вратата, че ще дойдат. Взе ли го? Взе. Добре. Скри го някъде да не го взимат. Да мрат другите. Къде? Аз го фърлих някъде. Идват! Монстре! Излезнах! Отвори си го! Ела в туалетната. Ау! Не идвай в туалетната, умрях. Бутнах вендинг машината за качване. Така. Никой няма да е дистанционно. Отвори ми туалетната веднага. Чакай, опитвам се да скрия дистанционното. Еми пак се вижда, но мисля, че е добре скрито. Айде, в туалетната съм. Ела. Виж, тук има вана, ела да си направим вана. Също е някакъв гигантски писуар, де, но... Това ли си ти, бе? Пожарникара, да. Пожарникар. Това е... Мамка му! Какво правиш в туалетната? Това е на хартия. А. На по-селски. Може да мина отдолу, мога. Здравей. Здрасти. Ямай стреляй, скачай. А, ще се бъгнем. Искам да се кача върху... Стой, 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 май идват. Монстър, заклещи ме. Монстър, заклещи ме! Аз също, не мога да направя нищо. Айде! Добре, готово. Измъкнах се. Да, защото написах команда. Аз не мога минавам отдолу като теб. Зерни. Да, идва някой, идва някой. Ето го! Ау! Направиха ли ти бум-бум? Да. Не! Буквално! Очаквам го. Да изсъхнеш. Гадна туалетна хартия, ще дойде да се избърша с теб, разбрали? Мисля, че оцелях един или два рунда, не съм сигурен, но като стрелец се справих чудесно. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още да щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре!